Сила безразличие според стоицизма. Научете да владеете емоциите си. Следвайте тези съвети, които ще ви помогнат да спечелите дискусия срещу вашето началство, приятел, семейство или някой, който се намеси в живота ви и иска да наруши вътрешния ви мир и стоичната ви устойчивост. Те ви обидиха, но с тези съвети ще имате пълното контрол над ситуацията. Дори хората, които се опитват да ви атакуват психологически и вербално, ще съжаляват, че го правят. Тези съвети са мощни и психологически влиятелни върху хората. Не можем да копираме харизмата на големите комуникатори, но можем да използваме техниките им в наша полза. Стив Джобс, гений, който изучаваше години и разбираше човешката психика, е много добър пример, който показва, че винаги можем да контролираме ситуациите с хора, които искат да ни обидят, дори когато сме неподготвени. Слушайте следното. Разработчикът му каза: господин Джобс, вие сте брилянтен и влиятелен човек, но е тъжно да видим, че не знаете за какво говорите. Бих искал, например, да се изразите на разбираеми термини, като Java и нейните инкарнации, които се отразяват в идеите, вградени в OpenDoc. И когато сте готови с това, може би можете да ни кажете какво сте правили през последните 7 години. Въпросът го обвинява в невежество и подсказва, че е изгубил времето си. Това може да се счита за напълно формулирано обидно изказване, но и за обид. Какво направи Стив Джобс? Той следва поредица от стъпки, които комбинирани с стоицизма и психологията, работят чудесно за контролиране на всяка ситуация. Стъпка номер 1. Мислете преди да действате. След като чуе въпроса, Джобс пие глътка вода, навежда главата си и мисли 10 секунди. Дори казва една фраза и отново мисли 10 секунди. Това е мълчание, което може да стане неприятно в пълна стая с хора, но той няма проблем да се спре и да размисли спокойно преди да отговори. Ако реагирате импулсивно на обид, вероятно ще кажете нещо, за което после ще съжалявате. По-добре е да се спрете и да помислите какво ще кажете. Стойците вярват, че думата е мощно оръжие, което може да се използва за добро или зло, и за това трябва да бъдем внимателни с това, което казваме. В своето произведение Енхиридион, Епиктет казва: не говори нищо повече от необходимото и кажи го кратко и ясно. Не говори твърде много или за твърде високи неща. Не говори за общи неща между обикновени хора. Не говори с вълнение или с претенциозност. Епиктет ни учи да бъдем разумни и умерени в говоренето си, като избягваме ненужните, празни или лъжливи думи, за да можем по-добре да изразим нашата мъдрост и добродетел. Стъпка номер 2. Дайте правота на обидчика. След като добре размисли, първото, което прави, е да се съгласи с него. Ако някой ви обижда, дайте му правота. Може би не напълно, но можете да му кажете, че има право в някои неща или че има интересна гледна точка. Така разоръжавате противника, го правите да се отпусне и установявате точка на връзка с него. Според стоиците щастието се постига, като живеем в хармония с природата и космическия ред, който се управлява от универсален разум, наречен Логос. Стойците считат, че единственото, което е под наш контрол, е нашето отношение към неизбежните събития, които имат рационално обяснение. Затова мъдрецът трябва да приеме съдбата си със спокойствие и да не се притеснява от външните неща, които са безразлични за добродетелта. Например, Епиктет казва в Енхиридион: ако някой ти каже, че си говорил лошо за него, не се опитвай да се защитаваш от това, което си казал, а му отговори: не знаеш другите ми недостатъци, защото ако знаеше, нямаше да каже повече. Според това мислене, мъдрецът не се притеснява от това, което другите мислят или казват за него, а отдава значение на собствената си последователност и добродетел. Той също така признава собствените си грешки и ги приема със смирение. Истинският стоик не одобрява да даде правота на този, който го обижда, а по-скоро запазва спокойна и рационална позиция пред обидите. Стъпка номер 3. Не вижте дървото, вижте гората. Ако обидът е свързан с конкретна тема или дори атакуващият има солидни аргументи, променете своята частична гледна точка с по-висока обща гледна точка. В случая с Джобс, той не отговаря директно на въпроса, зададен от разработчика, но подсказва, че ако е казал определени неща или взел определени решения, това е защото има по-голяма, по-свързана и по-широка глобална визия. Той казва: най-трудното е как да се вмести това в по-свързана и по-широка визия,
която ще ви позволи да продавате за 8 или 10 милиарда долара годишно. Едно от нещата, които винаги съм знаел, е, че трябва да започнете с опита на клиента и оттам да развивате технологията. Не можете да започнете с технологията и да се опитвате да разберете къде можете да я продадете. Джобс не отнема правото на своя опонент, но се издига над него, защото той се подчинява на по-голяма и по-важна глобална визия, отколкото да използва този или онзи софтуер. Друг начин да помогнете на човека да разшири перспективата си е да слушате неговите аргументи с уважение и съпричастност, без да го съдите или критикувате. Можете да го попитате какви източници на информация използва, какви съмнения или страхове има и какви ползи очаква да получи от своята позиция. След това можете да му предложите верна и проверена информация, която да отхвърли грешните му убеждения и да подчертае предимствата на приемане на по-отговорна и солидарна позиция. Стъпка номер 4. Управлявайте своята емоционална реакция. Според стоицизма, важно е да научим как да контролираме своите емоции и да не позволяваме да бъдем прекарани от тях. За да постигнем това, можем да използваме техники за успокояване и концентрация, като например медитация или дишане. Когато се изправим пред обиди или предизвикателства, можем да се упражняваме в визуализацията на спокойно и хармонично състояние на ума. Въпреки че може да бъде трудно, стоиците ни учат да приемаме обидите като възможност да развием нашата воля и търпеливост. Те ни учат да видим всяка ситуация като предизвикателство и възможност за растеж и усъвършенстване. Вместо да ни въздействат отрицателно, обидите могат да ни помогнат да станем по-силни и по-устойчиви. Важно е да разберете, че сила без различията според стоицизма не означава да сте безчувствени или безинтересни към света около вас. Това не означава, че трябва да се отдръпнете от обществото или да се затворите в себе си. Наистина, стоиците препоръчват да се упражнявате във вътрешен покой и добродушие, но това не означава да бъдете пасивни или безучастни към живота. Стоицизмът насърчава осъзнатостта и вниманието към себе си и околните. Вместо да се потапете в емоции и реагирате импулсивно, стоиците препоръчват да наблюдавате своите емоции и да избирате как да реагирате върху тях. Те препоръчват да разбирате, че външните обстоятелства не могат да ви въздействат директно, а само вие можете да реагирате на тях. Това ви дава контрол над своите реакции и ви позволява да вземате мъдро и разумно решение. Така и в случая на обидите, стоиците препоръчват да не се откликвате впечатливо или агресивно, а да запазите спокойствие и да продължите да се държите достойно. Те насърчават да се съсредоточите върху своите ценности и принципи и да не позволите на обидите да променят това, което сте. Трябва също така да се отбележи, че стоиците не пренебрегват значимостта на чувствата и емоциите. Те разграничават между това да имате контрол върху своите емоции и това да ги подавате напълно. Вместо да бъдете роб на своите емоции, стоиците насърчават да ги приемате и да ги разбирате, но същевременно да не бъдете подчинени на тях. Също така стоиците препоръчват да използвате разума си и да вземате решенията си на основата на логика и мъдрост. Вместо да се оставите да бъдете влачени от емоции и вълнения, стоиците предлагат да се упражнявате във вътрешно спокойствие и разбиране. Това ще ви помогне да намерите баланса между своите емоции и разума си, което е ключът към по-голяма сила и устойчивост. Междувременно трябва да признаем, че владеенето на емоциите не е лесна задача. Става дума за дълбок и постоянен процес на самосъзнание и самоусъвършенстване. За да постигнем това, стоиците ни насърчават да се ангажираме с практики на медитация и саморефлексия. Чрез тези практики можем да развием по-голяма осъзнатост за своите емоции и да научим да ги управляваме по-ефективно. Стоиците също така препоръчват да си поставяме себе си въпроси като какво е важно за мен и какви ценности и принципи искам да следвам. Тези въпроси ни помагат да се фокусираме върху собствените си нужди и желания и да изградим по-силна връзка със себе си. Един от основните принципи на стоицизма е, че външните обстоятелства не са в наш контрол, но как реагираме на тях е изцяло в нашите ръце. Това ни дава възможност да приемаме отрицателните събития и обиди като част от живота и да работим върху тях с по-голяма мъдрост и търпение.
Например, можем да видим обидите като предизвикателство, което ни помага да се развиваме и да се превръщаме в по-силни и по-добри версии на себе си. В заключение, стоицизмът ни предоставя мощен инструментариум за владеене на нашите емоции и постигане на вътрешна хармония. Чрез практики на самонаблюдение, медитация и разумни решения можем да изградим по-силен и устойчив вътрешен свят. Сила без различията според стоицизма не означава да отричаме или игнорираме емоциите си, а по-скоро да научим да ги разбираме и да ги управляваме по-ефективно. Това ни помага да водим по-сбалансиран и по-благополучен живот. Стъпка номер 5. Развивайте своята етика на действие. Основен принцип на стоицизма е да се придържаме към своите ценности и принципи във всичко, което правим. Това включва и начина, по който се справяме с обидите и предизвикателствата в живота. Стоиците насърчават практиката на волевото променяне на това, което можем да променим, и приемане на това, което не можем да променим. Те вярват, че истинската сила и устойчивост произлизат от творческото действие, което се ръководи от вътрешната ни целност и мъдрост. Затова вместо да се фокусирате върху обидите и отрицателните емоции, стоиците препоръчват да се фокусирате върху това, което можете да промените в себе си и в света около вас. Това включва и разширяването на своята етика на действие и използването на нея във всички среди и ситуации. Стъпка номер 6. Създавайте свой собствен смисъл и цел. Стоиците вярват, че всеки от нас трябва да намери своя собствен смисъл и цел в живота. Това може да бъде нещо индивидуално и уникално за всеки човек. Всеки трябва да се запита какво иска да постигне и каква ценност иска да придаде на света. Намеренето на своя смисъл и цел може да помогне да се зададат по-големи и важни въпроси за живота, което обогатява нашата философия и ни дава сила и устойчивост. Това ни помага да се справим с обидите и предизвикателствата, като знаем, че те са част от по-голямото ни предназначение и развитие. Стъпка номер 7. Практикувайте благодарност и милосърдие. Благодарността и милосърдието са две важни качества, които стоиците възприемат като средство за постигане на вътрешна хармония и благополучие. Вместо да се фокусирате върху обидите и негативната страна на живота, стоиците препоръчват да се фокусирате върху положителните аспекти и да се изразявате благодарността си към света около вас. Милосърдието от своя страна ви позволява да изразите състрадание и съпричастност към другите, като помагате на тези, които имат нужда от помощ. Сила без различията според стоицизма ни учи да владеем емоциите си и да контролираме ситуациите, в които се намесват други хора. Чрез мислене преди действие, даване на правота на обидчика, виждане на по-широка гледна точка и управление на емоциите си, можем да постигнем вътрешна хармония и устойчивост. Важно е да развиваме своята етика на действие, да намерим своя собствен смисъл и цел в живота и да практикуваме благодарност и милосърдие. Стоицизмът ни предоставя мощни инструменти за постигане на по-силен и по-благополучен живот.